Значи въпросът ми е пак към управителя на ВиК. За да запознаем обществото, ясно е, че не искаме тази асоциация. В скоро време ще има ли предложение за увеличение на цената на водата от общинското ВиК и с колко процента? За да запознаем хората, след като сме приели другия вариант. Защото това ще се случи, аз съм сигурен. Благодаря, госпожо председател. Значи, ако има предложение за увеличение, то ще мине през Общинския съвет. Ако има положително становище, вие ще прецените, необходимо ли е или не е необходимо. Какво ти възнамеряваш, бегли ти поставили ти да кажеш точно с колко процента ще запознаем? Значи в момента няма как да го коментираме нещо, което не е коментирано с вас, с Общинския съвет. Ще се извадят. Какво значи не съм подготвен? Господин Божинов, вие в момента се опитвате да ме вкарате, в някаква интрига с населението. Опитвате се да бягат от отговорност. Не е верно това. Поемете как ще гласувам. След това всички ще се зададат въпроса, защо те питат това. Защото това ще се случи, цената на водата пак ще отиде нагоре. Дори цената на водата да отиде нагоре, няма да отиде с 1 лев, а ще отиде с 10, максимум 15 до 20 стотинки, което ще е нещо поносимо. Но категорично цена, лев и 50, няма как да се случи при нас. Аз това мога да гарантирам. И ако предложим някакво увеличение от 10 или 15 стотинки, то ще бъде само с положителното становище на Общинския съвет и изрично упоменато, че тия приходи ще отидат само за реконструкция на съществуващата водопроводна мрежа. Само за такива разходи.